Здравейте, хора! Сега ще направим един епизод на Geometry Dash Life. Изчакам да заради, чакайте. И така. 5, 6, 7 ниво. Джампър. О, да, ние предишния път. Чакайте. Знам, играя Clash Royale. Така. Но това ниво няма да го минем цялото, защото е наистина много трудно, хора. Сигурно на вас няма да ви е толкова трудно, но Джампър... Джампър и то такъв. Не, хора. Мале, това ще е най-трудното ниво, което ще правим. Не. Не искам да скачам, бе, хорица, човешки. Безпсовни. Но, за Бога, защо го правя? Отговорете ми, хора. Защо скачам? О, мерси. И между другото, който гледа този клип, ще има линк към описанието. Ще искам да се абонирате към Слави. Това е трудно. Ще има линк към описанието, не знам точно, не помня точно какво му е името в YouTube. Това е трудно, хора. Видите как падам. Като олигофарен. Не разбрах там как може да се стигне. Сигурно отгоре имаше път, ама ние толкова сме умни и затова не отидохме. Ще станат 100 опита, не мислите ли? След това ще направим 3 опита да го направим това. Сега ще направим 3 опита да го направим. Сега още ще направим 3 опита. Първи, втори, що само тази реклама ми я пуска?
И... Дайте още веднъж, че това не се броеше, нищо не направи. Окей. Предишното. И на него имаме 3 опита. Това беше първия. Опа. Не. Сега това... Чакайте да рестартираме. Сега това беше първия. Последен опит. Окей. Следващото. Мале, утре или следващия път, като направя епизод, бая зор ще видя. Окей. Понеже мисля, че видеото стана твърде кратко, ще видим последното ниво. Ще му направим и на него. Чакайте, ще рестартирам. 11. Нещо не... Ако прескоча онова... Окей. Искам обаче да видя нещо на първото ниво. Искам да събера монетите. То поне е лесно. Ще направим 3 опита да съберем монетите. Много съм зле, хора. Стигнахме поне да остана така. Добре, хора, това беше всичко за този епизод. Благодаря ви, ако сте гледали. Довиждане и до следващия път.